Добър ден, уважаеми зрители. Продължава при мен са следващите ми гости. Теодор Славев, политолог и старши анализатор в Института за правни инициативи и Иван Брегов, правен експерт в Института за пазарна икономика. Здравейте, господа. Радвам се да ви видя и то в такъв състав формат. Здравейте. Честита нова година. Здрава, спокойна, успешна да бъде. И благополучна, да, определено. И благополучна. Ще има доста... Всъщност, защо поканихме тези наши гости в студиото? Защото ще си говорим за избора на регулаторите. И като казахте, господин Брегов, благополучен избор да има на шефове на регулаторите. Да видим дали това ще се случи. Преди да влезем в темата обаче и да разясним конкретно на нашите зрители, всъщност защо са толкова важни тези всички избори на 16-те, казахте в предварителния ни разговор, регулатори. Една дописка на 24 часа провокира и в нас, и в другите наши колеги въпроса какво се случва в момента след конституционните промени с функционирането на Висшия съдебен съвет. Защо? Чета ви конкретното заглавие на колегите от 24 часа. ВСС се чуди какво да прави след промените в конституцията. Нямало кой да плаща ремонтите, водата, тока и заплатите. Защо се стига до такъв извод? С промените в Конституцията е премахнат пленума на ВСС, а кадровият орган е разделен на два отделни съвета – съдебен и прокурорски. Според кадровиците проблемът е, че конституционните текстове влязоха в сила, а няма нов закон за съдебната власт, който да детайлизира работата на двата съвета, а това създава трудности в, цитирам, гражданския оборот. Това е конкретен цитат на колегите от 24 часа. Ще могат ли да си плащат заплатите, да правят ремонти и всички тези разходи, т.е. да управляват бюджетните средства? Сега, тук има две посоки най-малко, в които всеки юрист може да почне да мисли, включително и членовете на Висшия съдебен съвет. Аз даже се учудвам, че така някои от по-активните членове, които са свръх подготвени за заседанията, не са предложили решение или то не е било прието, не съм запознат директно с протокола. Но едното направление е, както знаем, пленума на Висшия съдебен съвет бе преуреден като общо събрание на двата съвета, на прокурорския и на съдийския, с действащите и приети вече текстове на Конституцията. Така. Едно от правомощията му е да се занимава с приемането и обсъждането на бюджета на съдебната власт. Отделно от това, преходните и заключителните разпоредби на Конституцията дават едни срокове как да бъде уредена материята. В 6-месечен срок да бъде прият устройствения съдебната власт закон, 3-месечен срок да бъдат проведени избори за нови съвети. Тези срокове вече текат, нали така? Тези срокове текат, но сега Висшия съдебен съвет, който не е разпуснат, защото нямаме текст за неговото разпускане изричен в Конституцията, нито в закон, както се е случвало през годините, така, изпълнява тези правомощия. Тоест, това е уредено. Тоест, няма пречка да се управляват тези средства и ще дам много прост пример. До закона за съдебната власт или до изтичането на този срок, който е упоменат след приемането на конституционните промени? Да, и двата срока, ако погледнем, но има нещо друго. Помните ли как Висшия съдебен съвет бламира механизма за разследване на главния прокурор, казвайки, че не може да започне производство срещу Сарафов, когато той е бил заместник главен прокурор, защото липсвал изричен текст? Текст имаше. И то нарочен текст за кого се отнася механизма. Просто те не го приложиха. Та се наложи Народното събрание да изменя закона на съдебната власт. Сега може би е повторен опит. Влиянията във Висшия съдебен съвет, които са добре известни по политическа и икономическа линия, кои са, бяха срещу конституционната реформа. И сега те ще се опитат да я бламират на всички нива и по всякакъв начин, за да вдигат политическата топка за друг тип бувания. Какъв е смисъл, след като няма да могат да си плащат заплатите? Смисъл е, че голяма част от тези хора нямат интегритет и те са готови да изпълняват поръчки срещу, как да кажа, неправомерно влияние и отчисления. Господин Славов, има ли какво да добавите по темата? Тъй като ми се иска да обобщим в крайна сметка, има ли проблем в момента да си плащат заплатите, да правят ремонти и сметките за ток, вода и така нататък, или няма? Не, няма никакъв проблем. Това може да стане в крайна сметка упомощаване и на председателстващия. В момента, в който, нали, няма избрани нови състави на съветите, но вижте, този състав на Висшия съдебен съвет е показвал въображение. Той, например, както твърдеше през целия си мандат, че няма основание да отстрани Иван Гешев. В момента, в който така политиците казаха, че трябва да бъде направен, за една седмица горе-долу стана. Бързичко се развиха. Така че да, това трябва да се каймака на юристите. Нека да измислят начин. Законов няма никаква пречка. Поне подсказахме тук, да, няколко възможни варианти.
Добре. Поглеждаме към регулаторите вече. Темата, заради която ви поканихме, предстои смяна на шефовете, назначаване на шефове на регулаторите. Имаше сблъсък между партньорите в така наречената сглобка. Затова в един момент излязоха Бойко Борисов, Асен Василев и Христо Иванов и казаха, че ще пишат регламент за назначаването им. Това ще се случи преди ротацията или след ротацията? И гледам към вас, господин Славев, защото давахте едно много-много любопитно интервю по Българското национално радио, в което интервю вие споделяте вашата прогноза за това как ще се развият събитията. Първо за този регламент, те заявките са още от преди четворната коалиция. Ако спомняте, когато правиха преговорите в МОЛа. Тогава те се бяха разбрали да има такъв тип регламент ли, алгоритъм ли, какво, не знам какво точно споразумение, дали ще това ще е квотното разпределение, защото ако е такова, ние вече сме го гледали през годините назад. То през целият преход така се случва тия назначения в регулаторите, чрез такова споразумение в партиите, когато са коалиция или когато се търси мнозинство. Кирил Петков, когато започна споразумението за ротацията, прочете едни 7 точки в парламента, които да служат като основа за коалиционно споразумение, така и не се достигна до него. Сега ще видим след ротацията. Но една от тях беше борд за назначенията. Такова нещо също няма. Нали? Така че аз не знам какво ще представлява това споразумение, но очевидно, че това е най-неврологичната точка между управляващите в коалицията. Защо това е така? Поради няколко причини. Първо, защо всъщност са важни регулаторите? Защото имат изключителни функции по контрол, надзор, регулация, санкциониране, лицензиране на фирми, включително и в обществените отношения. Да дадем пример. Определянето на цената на енергетиката КЕВР. Всичките спорове, свързани с обществени поръчки, Комисия за защита на конкуренцията. Съдебната власт, цяла друга сфера, но също с огромни интереси, може би с най-огромните интереси от парламента. Обществените отношения, Комисия за защита от дискриминация, Комисия за защита на личните данни, която отскоро има правомощия това да защитава тия хора, които подават сигнали за нередности в институциите. Тоест, почти всички отношения в обществото и в икономиката зависят от тия регулатори. Като те са важни, защото в някои случаи те трябва да ограничават, да санкционират, да наблюдават как се движи самото правителство, държавата или други органи. Защо правите прогнозата, че до правителствената ротация ще има избрани ръководители на регулаторите? Споменах интервюто ви пред Националното радио. Защото ротацията е момент, който има политическо напрежение. На този етап изглежда, че вече има споразумение, че тя ще се случи, включително, че ще има промени в кабинета. Но има и голям риск тя да не се получи. Ако представете си, ако продължаваме промяната, реша да не гласува. В крайна сметка ще се получи. Да, защото ние разчитаме на джентълменското споразумение, иначе се подава оставка, както си му е реда на правителството. Според мен ще има такава вътрешна нагласа да се бърза максимално много, което е грешно според мен, защото една процедура за избор от номинацията до избора трябва да бъде минимум 3 месеца. Това са установени практики, защото трябва да има време да се запознаем с идеите на кандидатите. Еми, да. Добре, господин Брегов, още по-надълбоко да влезем в регулаторите. 16 на брой. Какво е положението там? Кои са с изтекал мандат? Всички ли са с изтекал мандат? Къде е проблема? И тук си говорихме в предварителния разговор с господин Славев, че всъщност, що пък да не се промени закона, като му изтече мандата на един регулатор, защото сме гледали колко дълго работи вече с изтекал мандат един или друг регулатор, да не се взимат заплати и колко бързо ще се ускори процедурата по избора на нов шеф. Това е нещо, което би било оздравително за цялата система, обаче има едно решение на Конституционния съд. И си го говорим само ние за сега на масата. От преди 2 години, което казва, че не могат да се прекъсват държавни властнически функции. И сега, видите ли, като няма кой да избере един орган, той трябва да продължи да съществува по този начин. За важността на тези регулатори ще дам много прост пример. Има една твърде малко известна комисия за надзор на независимите аудитори. Тази комисия имаше задачата да установи правилно ли е правен одита на КТБ. И там не можа да се вземе едно решение, което щеше да е съществено и да разплете политическата карта на България, ако щете. И може би до тази сглобка нямаше да се стигне, но в тази комисия не стигна, мисля, един глас. Но никой не е чувал повече защо, как и дали тя съществува. Тихомълком там този орган взима някакви много сериозни решения за нашето общество.
Иначе, определено най-важното звено, според мен е Комисията за защита на конкуренцията и ще ви дам много прост пример. Тя тихомълком може да спре някого в прогласената ни по принцип пазарна икономика и ще дам много прост пример. Пазара на млечни продукти, на прясно мляко, което аз обожавам, 80% от пазара се държи от една фирма. 80% от пазара. Която придоби друго много голямо българско дружество миналата година. И Комисията за защита на конкуренцията го проспа това нещо, без да вземе никакви мерки за това. Одобри го тихомълком също. И сега, ако се загледате какви са цените на прясното мляко, това ежедневно бърка във вашата кошница. Но когато говорим за регулатори, хората може би не го разбират. То стана голяма каша, това казус. Се влизаме в тази тема, която изобщо не е тема на разговора ни, но е косвено свързана, защото пък казаха, че тези производства може ли да продължат и 6-7 години, което е много озадачаващо. Знаете ли, давам много процедура. Прост пример. Нещо, което е свързано с петролната рафинерия в България, най-голямата. Има подаден казус, дигната топка пред КЗК. КЗК бави едно съществено произнасяне много дълго време. Какъв е смисъла тогава да се произнесе КЗК, когато вече спора по същество е отминал? И тук вече влизаме в големия въпрос. Трябва ли да има някакъв механизъм, по който да бъдат задължени да се произнесат, да упражнят властнически правомощия или не? Това обаче ще се случи през промяна отново на закон, предполагам. Да, сега само да допълним, че новоприет конституционен текст, член 91б, алинея 2, дава възможност да се променят устройствените закони за всеки един регулатор, така че да бъде въведено мнозинство от 2/3 от народните представители при избора на парламентарната квота в тези регулатори. Ако чакаме да бъдат ревизирани и законите, можем да отидем далеч след ротацията. Но се опасявам, че по-скоро ще бъде направено политическото властническо раздаване на постове сега, и този конституционен текст ще остане за по-нататък през години. Това ли очаквате и вие, господин Слав? И пак ви връщам на ситуацията. Какво е положението с регулаторите в момента от гледна точка на изтекли мандати, имам предвид? Аз съм оптимист. Надявам се все още, че би могло да се промени начинът, по който се избират хората в тези изключително важни институции, защото на всеки един през неговия живот ще му се наложи да има досег с тях. Без значение дали е в бизнеса или в личните му отношения обществени. Сега, за регулаторите, повечето от половината, които Народното събрание избира, мнозинството са си изтекал мандат. Най-дълго комисията по досиетата, така е известна, тя е над 6 години. Един мандат е между 4 и 9 години. Някои хора карат втори, някои ще влязат в трети. Представете си, това означава, че ти може да си караш почти целият професионален път в регулатор, принципа, по който работи демокрацията, мандатността, не случайно, има че мандати трябва да се спазват. Сега, какво трябва да се направи друго обаче, за да подобри малко ситуацията? Първото нещо, това, което казва и доктор Прегов, е анализ на състоянието на органа и сферата, която той регулира. Значи, ако ние искаме да подменим състава на Комисия за защита на конкуренцията, трябва да знаем какво е свършила тя през миналия си мандат, какво е състоянието на конкуренцията и на пазарната икономика и какви хора ние търсим за тази работа. Значи в частния сектор, когато искаш да назначиш някой, първо трябва да разбереш за каква работа, нали, търсиш човек и после да търсиш човек. А ние правим малко различно тук. Ние първо търсим хората и после гледаме за къде стават, нали, горе-долу, в кое поле да ги пратим, което е погрешно. А тук не стигаме ли, извинявайте, до извода, че всъщност начинът, по който се избират, не е до там добър? Да, порочни са процедури. Има ли друг начин? Има. Първо, това е повече време да се даде. И също политическата зависимост, която винаги говорим, когато се избират възлови фигури на държавни позиции. Може да звучи малко радикално, но според мен ние трябва изцяло да се изземе правото на народните представители да номинират в регулаторите и това да се прави право на номинации, да се прави от професионални общности, които съществуват в тия сфери. Там, където няма, да се създадат такива със закон. Защото тия професионални общности, не че те не могат да бъдат корумпирани, не че там няма зависимост. Или в академичния свят, нали, когато кажем да участва и академичната общност. Но в крайна сметка те са едно първоначално сито, където също има познаване. Тия хора се познават, разпознават се, знаят кои са професионалистите в тях, кои са така по-склонни към пороци. Те да правят тая номинация, вече да има едни по-високи стандарти в парламента,
как да се пресяват и вече избора, разбира се, да остане на народните представители. Да, аз бих подкрепил едно такова решение. Знам, че ще има контраргумент, не можем да изземваме компетентност на Народното събрание. Нали? Това винаги е контрамотива, но направете такива устройствени правила, организационни вътре, по правилника за организация и дейността на Народното събрание, където да отворите процедурата, да ви внесат предложения професионалните среди, пък после вие ги вкарайте по устройствения закон, дали да е народен представител, дали да е парламентарна група. И проблема намира своето решение. Финални думи. Нека народните представители да разберат, че трябва да са проактивни към тия общности. Съгласявам се към това. И второ, че тая система става много важна и хората вече така обръщат внимание и бизнеса, и медиите. И в този смисъл, ако стъпят на криво, би било повод за обществено недоволство. Да, това е което бих подкрепил. И аз нямам какво повече да добавя. Добре, благодаря ви много. Благодаря, че бяхте тук. Тепърва ще видим как ще се развиват събитията и дали наистина преди ротацията ще се стигне до това споразумение. Не знам дали звучи добре или не, но така си го представям аз между партньорите в така наречената сглобка. Кой какъв държавен пост регулаторен да заеме. Благодаря ви, господа. Здрава, щастлива и спокойна да е годината. Уважаеми зрители, новините сега 10 часа и 1 минута, точно за новини време.